доста едър, ама в рамената малко изкривен. О, светотен, като априлски ден, когато е добре се облачен. Дано се сбъдне блядът ми. И моя! И моя също! Ха-ха-ха-ха, като настроя. И всеки чака своя блям подред. Да бъде тъй, но моят най-напред. О, аз я бих забравил още днеска, но тя кипи в кръвта ми като треска. И тогава да ти резнем едната вена и твоята кет ще изтече в легена. Да прочета все пак какво съм написал. О, каквото и да ще е безсмисъл, драги. Месец май, а то се знай, щом си влюбен, се е май. Църнах аз ветреца млад, да целува розов цвят. Тъжно стана ми тогас и така му казах аз. Ах, бъзе ти ветрелек, че си лъх, а не човек. Млад и аз съм, но съм клет, строг монашески обет. Приче ми като будил, цвята си откъставил. Той му казах, аз ли той на цвета реках. Той! От ме е създал с душа! Няма как! Ще загреша! Твърде хубаво си ти и убеден ще ми прости, че да беше те видяла сам юнона би презрял и би станал смъртен той. За един единствен поглед твой ще пратя той и с него още нещо, да изясня как любея горещо. Ах, да можеха умил Верони краля и те от този план да се разпалят. Достатъчно е всички да сгрешим и моят грях ще бъде по-простим. Дует! От мъка станал си свиреп. Щом искаш други да се мъчат с теб, да бях на твое място за обид бих бил под косата си червен. Тогава червените! Вие корите греха, в чието пламък сам горите. Просто чакай! Слизам с къмшика. Простете ме, владетелю, мой драг, но слушай. Да. И не разбирам как опреквате те схвътнали души, когато сам сте хвътнал до уши. Трябва язвителен, до там за смях не сме. Кое вие? Не, аз сам изпаднах в положението с Спрете си за миг какво ви гони. вашата пета. Скоро безславни господа. Иди. Браво, Росе. Какво ви носи хора? Съвейте Няма ваша милост! Добре, писмо, дай да видим. До мен, допълзете и го вземете. Давай, си мило, давай! Дай му писмото! Дай му писмото! Крака ми, бе! О, чакай, дай му писмото! Нервите ми, Роси, нервите ми! Ай, сега си я кажа! Аз съм стресна! Аз съм стресна! Добре, дай му го моето. Как ти ли гавшини? Четете, моля. А ти не мойче, Владо. Къде го взе? От него! Иди. От Дон Карман. Красно. Хубаво, да чуем. Бирон. Какво ми става? Не си го пиете време с безумие. Верони ме почерки неговото име! Ти дръвник неща стена, как опозори мен! Виновен съм, признавам се и кая. Защо? Защото в плен съм. загледана. Която и вас увлече, Росе. Която и вас облече. И ето ме сега. Ти, и редом с вас. И вие, и аз с вас сме шайка от най-низки джевчини на любовта. И всеки от нас е достоен за примка на врата. Айде, Росе, Но так е. по-добре ще слушате да няма Росе къш. Няма! И значи сме четирма? В една и съща яма, но не пред тях. Къш! Айде! Не дайте се подива! Чуйте остава, че ще ти ни бива. Зрители, Да, кажете. драги публики, да се прегърнем с другарски жар, тъй както приливът не се възпира. Младежка кръв не слуша устав стар. Как можехме да спрем онази сила, която нас самите е родила? То се знае! Аз предлагам в техните палатки да уредим забава още днес! Айде! Тогава към тях и без да губим време, любимата си всеки да поеме и поведе от щиво под ръка. А след това ще сторим и така, че да видим станци, сценки, маски
Пътечката към нежности и страсти. Какво тогава чакаме? На път! Минутите ни искат да търпят! Алон, алон! Но ако житна жетва на косе, който се е трици, не пожелите да се е трици. Току погреш получилите клетва. Престъпилите клетва получили съмнителни светици. За големите мечти,